Здравейте! Това е видео за изхабените ми продукти през последните няколко месеца, но тъй като се натръбаха страшно много и видеята станаха страшно дълги и аз започнах да се уморявам да говоря много дълго време, реших да ги разделя на две. Първото видео, което ще видите е за продукти за тяло и за коса, а следващото, което ще видите може би утре или след няколко дни, ще е с продукти за лице. Така че надявам се така нещата да са по-гледаеми. Първо изхабих няколко душ гела. Fenty Nature, Natural Cosmetics, един на Веледа и един на Вълнея Shower Cream, кокос и ванилия. От тези четирите най-много ми хареса този на Веледа, на то някакси е по-обяснимо този от малко по-луксозна марка. Консистенцията му беше почти като на такъв крем за под душа, който е хидратиращ, точно кремообразен. Доста богата консистенция имаше, миришеше на свежо на цитруси и аз не очаквам хидратация от един душгел. За мен душгел е продукт, който трябва да измива добре кожата, но за това мисля, че мога смело да твърдя, че е хидратира, освен че измива, макар че не прави пяна, но да сме наясно, че пяната не е мерило за това колко измива даден продукт. Не знам дали бих си го купила, защото като цяло ми е скъп за такъв тип продукт, но се радвам, че успях да го опитам. Може би да опитам някой друг вид. Natural Cosmetics, този го купих от Drogeria BeFit, но не ми хареса много, тъй като аромата му беше супер химично ефтинеещ и просто не ми доставаше удоволствие, като си мих с него. Консистенцията му е нормална, леко така като гелообразна. Измиваше добре, нищо особено, но не бих си го купила пак. При това разнообразие на пазара по-скоро не. Fenty Nature Shower Gel. Това е с грейпфрут и портокал. Аз харесвам цитрусови аромати, както си личи. Беше приятен, но не беше нищо особено за цената си, тъй като е малко по-към скъпата страна. Не мисля, че е по-добър от който да е други другирийни версии, макар че това си е биомарка и веган. Може би бих пробвала другите видове, но като цяло не съм супер впечатлена. Това на Вълнея много приятно, но този тип душгелове обичам да си купувам. Този е с кокос и ванилия. Миришеше много свежо, измиваше стандартно, абсолютно непретенциозен продукт, който бих купила пак. Да, още един душгел, значи не са 4-5 са. Това е от редовните ми душгелове на Бале, само че този е лимитирано издание с праскова изглежда. Те заедно с на Вълнея са най-често използваните ми душгелове. Мирише супер свежо на прасковка. Дезодорант на Аврил. Ползвах го през лятото и да си кажа в най-големите жеги и всъщност точно когато най-много ми трябваше, не ми помагаше. Помага до някъде, но не през целия ден от изпотяването и това, което не ми харесва е, че като се нанесе трябва доста стабилно да се масажира, за да попие или да се стои известно време с задигнати ръце, за да изсъхнат мишниците, иначе просто не попива бързо, оставя едно такова малко лепкаво усещане, иначе мирише свежо, беше приятен, но продължавам да си търся продукт от този тип като за мен. Интимен гел на Белфичина Тоскана, падна се от някоя кутия. Беше много хубав, но сега съм харесала да си взема, след като си изхабя билката, която не ми харесва много, но сега съм харесала да си взема на Фитокод. Бих си купила целия размер и за по-нататък ще оставя тази покупка, но като цяло измиваше добре и не ми правеше раздразнения. Това масло на Таозис, то не е за тяло, но го горих в ароматни лампи и беше много на портокал миришеше. Това е един от любимите ми аромати, така че ми хареса. Това масло 100% натурално студено пресовано масло от ядка на Праскова. Ползвах го, първоначално го ползвах за околочен крем, но после се здобих с разни други продукти и това го пренасочих към продукт за тяло и си мазах сухите пръсти с него. Това е едно от не мазните и не тежки и бързо попиващи масла, които съм ползвала, почти като сухо масло. Няма нищо общо с рециновото масло, с зехтина. Много ми хареса, но доста им е кратък срока на годност след отваряне на тези продукти, затова гледам да ги изразходвам бързичко. Друго масло, това също го изхабих за тяло, масло от карите. Това доста помогна за сухите ми пети през лятото, но какво не ми хареса, доста миришеше почти на лой. Малко прочетох отзиви в интернет и се оказа, че може би самото масло всъщност така се мирише, така че не се оплаквам, но слагах си го в косата и на петите. Многофункционално приложение, както повечето масла. Супер подхранващо, ако трябва да кажа кое ми беше по-подхранващо от тези двете. Кожата, маслото от карите беше по-тежката артилерия. Така, балсам за ръце 100% натурален от
дали беше май от сапунена работилница, натурален ръчно приготвен. Беше много хубав, но не беше точно крем, не беше точно балсам, а си беше точно масло, поне това, което аз разбирам от масло. И мирише на шоколад, на какао, на нещо изключително вкусно, но категорично не ставаше за през деня, освен че не става за носене в чантата, нали? Дори и през деня и вкъщи да се намажеш с него, ръцете остават доста мазни след това, защото си е масло. Подхранва добре, но както казах, трябва да се остави да попие и затова го използвах вечер и съм много доволна. По едно време го преквалифицирах и в масло за тяло и за това става. И доста ми хареса, мисля, че имаше там някакви указания как да си го направим сами, така че ще се насоча на там. Още един крем за ръце на Basic Sensitive на Lavera се е изтрило. Този крем си го носи в чантата доста дълго време и затова на нищо не прилича. Беше не лош крем, но нищо особено. Май имаше алкохол в състава, не съм много убедена, но поне го чувствах така, сякаш има алкохол, поне в някои от кремовете на Lavera, ако се сещате, имат крем за ръце, който направо си изсушава ръцете. Това не че е изсушаващо, но посредствено. Друг крем за ръце на Санте, Hand Cream от серията Биогоджи маслина. Ползвала съм го преди, страшно много ми харесваше, но не мога да си обясня какво ми е било състоянието на ръцете тогава, защото сега този крем за мен е от този тип, който нанасяш го, разтриваш го добре и в първите няколко минути усещането е приятно, хидратиращо, освежаващо, нали, ръцете ти все едно много се радват, че се среща с такъв богат продукт и 5 минути по-късно изпитвам нужда да си намокря ръцете, защото ги усещам не точно по-сухи от преди, но просто опънати и дали крема ги изсушава, дали крема прави някакъв филм. Не сигурна съм, че не ги изсушава, но дали привикване се получава към него, не мога да го обясня, но ръцете ми имат нужда от намокрене. Или да сложа още много от него, или да си намокра ръцете и да си разнеса водата по ръцете, за да ги хидратирам някакси. Вече не ми е любим, въпреки че ми беше. Нещо се промени или в него, или в мен. Още едно кремче на NoNiQ, взех си го от Зоя, малка мостичка. Това беше най-гъсти от показаните кремове за ръце, почти с консистенция на мус. Бях писала за него под една снимка в Instagram. Ползва го също нощем. По време на разтриването се получава бял слой, който за да се разнесе бялото трябва доста време да се масажира, което по принцип не ми е проблем. Не мисля, че ще си го купя пак. Може би бих пробвала на още някоя биомарка. Сега в момента тествам няколко. Това беше един слънчев сапун, обогатен с карите и бадемово масло на сапунена работилница. Значи, първоначално исках да го ползвам за лице. Аз по принцип моята кожа е склонна към несъвършенство и омазняване и продукти, които дори да са съвсем леко изсушаващи, не са ми проблемни. Даже някои от продуктите ми, които ползвам, са леко изсушаващи, но този сапун ми дойде наистина твърде изсушаващ, чак скърцащ след миене и кожата ми беше опъната след него на лицето. Затова опитах се да го ползвам всеки ден, но не стана. След това го ползвах веднъж на няколко дни и накрая спрях да го използвам за лице и го прехвърлих дадох го на Павел да си мие тялото с него и той го хареса, но според мен за лице трудно става този сапун, защото дори за мазна кожа е изсушаващ. Един крем срещу стри на козметика Христина. Аз не го ползвах срещу стри, аз го ползвах като лосьон за тяло. Супер сладка, кремообразна, нежна и богата консистенция, която миришеше много вкусно на тирамису, карамел, ванилов крем, нещо много сладко за ядене. Много ми хареса. Както казах, не съм много голяма фенка на марката, затова не бих си го купила, но като цяло този продукт въобще не е лош. Крем против мазоли, не знам за мазоли, не съм го ползвала за това. Ползвах го за крем за крака и си намазах петите с него. Попива сравнително бързо, по-бързо от крема ми, който са в момента на Ориметрия. Не бих си го купила, защото като цяло кремовете за крака не съм много голяма фенка. Аз обикновено си ползвам лосьона за тяло или разни масла за крака, не е, че продукта нещо е лош. 3 лака за ногти, 2 тези от гел серията на Essence Top Coat, които много харесвам, но пък много бързо се сгъстяват и не стават и много за разреждане, защото така пък се разваля дълготрайния ефект върху ногтите, така че ги изхвърлям. Много съм доволна от тях, много ги харесвам и продължавам да си ги купувам. И това е една много стара база за ногти, регенерираща на Перфект. Тези на Перфект не знам дали вършат кой знае каква работа. От време на време си ги купувам, но видим резултат върху вида на заздравяването на вида на ногтите не съм забелязала. По-скоро при мен ногтите ми се влияят повече от атмосферно условие, отколкото от каквито и да е
подобрители за здравители. Следват продуктите за коса. Изхабила съм 2 шампона, един на Санте, един на Оверде, един балсам, или това беше май маска, да, това е балсам на Санте, и два сухи шампона на Батист. За почти всичките неща без този шампуан съм говорила в видеото ми за грижа за косата, какви продукти използвам. Там обяснявам по-подробно, за това ще сложа линк в описанието към това видео, ако ви е по-интересно да чуете обяснения за тези продукти. За този доста бързичко го изхабих този сух шампуан на Батист, като си има предвид, че обикновено хабя сухи шампуани по-бавно, но това е защото открехнах и Павел на тайната на сухите шампуани. Той като не може да си измие косата сутрин и един ден му казах, дай да пробваме и на твоята коса сух шампуан, и пробвахме и той като му хареса и на него и каза, че много добре му се получава косата, и започнахме да го използваме и двамата, и на него много ми хареса. Мирише страхотно. Аз съм пробвала още няколко вида и аромата. Не се различават значително, освен по аромата според мен. Но в момента си купих сухи шампуан на Оверде в бурканче и тествам него, така че скоро ще има отзиви за него. Мисля, че това беше всичко за днес от видеото за изхабени продукти за коса и за тяло. Очаквайте следващото видео, което ще бъде с продукти за лице. Благодаря ви, че гледахте. Това е всичко от мен за днес. Ако ви е харесало, харесайте клипчето, моля, или коментирайте отдолу. Ще се видим скоро пак. Чао!